Здравейте, приятели! Аз съм Георги Александров. Продължаваме нашата разходка в миналото с пореден епизод от Варна, познатата и непозната морска столица на България. Днес избрахме да посетим Музея на Възраждането. Той се намира в централната част на Варна, на улица Доктор Людовик Заменхов, номер 21, съвсем близо до ЖП гарата. Когато посетите музея лично, ще се уверите колко богата и интересна колекция има. Сега обаче нашите домакини ще ни представят избрани части от нея, които вярвам ще ви бъдат много интересни. Да вървим! Водач на нашето първо пътешествие в възрожденското минало на Варна ще бъде уредникът на музея Кольо Хубенов. За целта той ще представи два артефакта – един от фонда и един от постоянната експозиция. На пръв поглед те изглеждат като напълно обикновени предмети, но са част от събития, оставили ясни и основополагащи следи в историята, заради които Варна е градът, който познаваме днес. И така, приятели, ето вече сме на вторият етаж в Музея на Възраждането във Варна и нашата така разходка в миналото ще започне. Тя ще започне с уредника на музея, господин Кольо Хубенов. Той ни е подготвил няколко приятни изненади. Всъщност, какви са те? Здравейте, господин Александров, и добре дошли в Музея на Възраждането във Варна. За днешния епизод на вашето предаване съм се спрял на два предмета от нашата колекция, които според мен по един така интересен и любопитен начин символично маркират, т.е. затварят кръга на българското възраждане в Варна. Един от тях, първия, е свързан с една от най-важните стъпки, които нашите общинари предприемат по онова време, а вторият пък маркира е спомен за, може би, най-щастливия ден на варненци от тази епоха, окончателното освобождаване на града от османска власт. Ще започнем с началото на българското, условно казвам, началото на българското възраждане във Варна, ще приключим с неговия край. Първият предмет е един документ, който е свързан с началото на учебното дело във Варна, или по-точно казано с построяването на първата българска училищна сграда. Каква е неговата история? Както повечето варенци може би знаят, на 11 май 1860 година в града група общинари, около дозина души, учредяват българската училищна община. И тяхната цел е да се постави началото на българското учебно дело в града, тъй като до това време подобна институция няма. Тяхната идея сравнително бързо се осъществява, защото само няколко месеца по-късно, през август същата година, е открито първото българско училище, но тогава то се помещава на първият етаж в една частна сграда на брадваря Пейо Пенев, която приблизително се е намирала в района на днешната Шишкова градинка. Поради големия интерес обаче от страна на българските родители, които са искали децата им да получат модерно и светско образование и чисто по практични нужди, нашата община решава, че за по-доброто развитие на учебното дело в града е необходимо самостоятелна сграда, която да бъде посветена изцяло на образователните нужди. И съвсем скоро, може би 1861, двама братя от общинарите, Сава и Никола Георгиевич, родом от град Търново, закупуват един имот, който даряват на общината и започва събирането на средства, които да спомогнат за строежа на самата постройка, на самата сграда. Но предвид отеднатото отношение между българската и гръцката общественост във Варна, което е един частен случай на голямата борба, която съществува по това време вече в по нашите земи между българи и гърци за независима църква и общо взето за независима като цяло културно развитие, този строеж е спрян от османската власт, най-вероятно поради доноси и други причини. И пред българите назрява проблема, че те трябва да легално да получат някакво разрешение от централната власт. И тук голяма роля изиграват Атанас Георгиев, който е от Варненско и е представител в Цариград на региона във връзка с църковните въпроси, и на Иларион Макариополски, които най-вероятно излагат казуса пред високата порта и в крайна сметка варненци се здобиват именно с ето този документ, който разрешава строежа на сградата. Той е писан на османотурски, края на 1861 година, декември месец по нашия календар, подпечатане от местния управител Аширбей
и е подписан. Най-кратко, така преразказано, съдържанието на документа е следния, че централната власт позволява да бъде довършен строежа на българското училище, като е посочено мястото Матюмахалиси. Тоест, това е пак района на Шишковата градинка, където е било и първото училище. Точно да. Всъщност, имота, за който говорим, и дворното място, което е закупено, това е днешния храм Свети Архангел Михаил, където се помещават, по-късно ще разкажа и за това, почти всички важни български институции. Строи се първото българско училище до освобождението, а за дълъг период от време там се помещава и музея на Възраждането. А това оригиналната сграда ли, или тя с годините претърпявала определени преустройства, и смисъл, знае ли се какви са размерите прямо на споменатото училище? Сградата е оригиналната до толкова, доколкото не е била събаряна изцяло. Разбира се, през за този период около 150 и повече години тя е претърпявала различни промени. Размерите ги научаваме от документа, те вътре са посочени. Площта на въпросния парцел е около 330 квадратни метра, а пък самата сграда е посочена с площ, дължина около 13 метра, широчина и височина малко над 7, като също е уточнено, че става въпрос за двуетажна сграда. Посочено името на майстора някой си неделчо и че това, което е най-важното, че централната власт дава своето благоволение и разрешение този строеж да бъде довършен и тази сграда, посочено изрично, че ще бъде използвана, т.е. разрешава се тя да бъде за училище. Целево. Целево, т.е. да, посочва се в самия документ, се разрешава завършването на училищната сграда, т.е. да се знае, че тази сграда ще бъде използвана за нуждите на българското образование. Това всъщност е една така сериозна победа, нали, за българите във Варна, които тогава като че ли не са били, кой знае колко много. Точно да, тъй като, както казахме, по нашия календар документът е подписан края на декември 1861 година и явно проблемите или поне значимите проблеми спират, тъй като съвсем кратко, само 6 месеца по-късно, през юни месец на следващата 1862 година, сградата не само е завършена, но и официално открита с пълната тържественост, която едно подобно събитие изисква. И държана е реч от тогавашния главен учител Сава Доброплодни, присъства варненската общественост като цяло, но не само българи, и чужди представители, дипломати, включително и Яшир Бей, управителя на града. И тази сграда продължава да се съществува като училище до началото на освободителната война, а след освобождението вече в нея, т.е. новосвободената българска държава, се създава, нали, необходимите институции и сгради за новото след освобожденско образование. Споменахте, че всъщност след първото училище, което е било в частен дом, заради проявения интерес всъщност се налага да се пристъпи към тази стъпка, изграждането на отделно училище. Горе-долу колко са били българите във Варна по това време? В тази епоха данните са оскъдни, но примерно за средата на 60-те години се говори за около 120 семейства, които примерно в градски условия обикновено се умножават по един индекс 5, условно, нали казано, което говори за около 600, души. Към края на 70-те години, т.е. в навечерието на освобождението, може би българите нарастват на около 1000. Т.е. говорим за едно наистина малцинство българско, но за сметка на това вече овладяно от духа на българското възраждане. Важно е да се каже, че почти всички значими личности, които ние познаваме от този период, не са родом варненци. Това са се пришелци от различни вече селища с по-напреднал етап на възраждане, като така може би най-силната опора идва от град Велико Търново, откъдето пристигат и учители, двамата братя, които споменахме в началото. И това според мен е интересното за предмета от гледна точка, т.е. от национално и от местно значение. От национално е, че демонстрира за силата на българското възраждане, тъй като точно в един град като Варна, където българите, както споменахме, са малцинство, където има гръцка митрополия, Варна е център на такъв център, където гръцката култура и стопански традиции, културни и стопански традиции са много по-силни и много по-дълбоко вкоренени, отколкото българските. Исторически все пак тази малка група от хора успява, благодарение на тази инерция, която е събрала възрожденския процес, да отстои правото на самостоятелно българско училище и да го
постигне, което говоря, нали, за този национален процес. А от местна, чисто варненска гледна точка, документът е важен, тъй като дори да не е уникален случай, е един от малкото такива, в които една сграда успява да събере всички основни институции на, да не се повтарям пак, на българското възраждане, защото след нейното откриване през 1862, през 1865 декември месец на първия етаж е осветена първата българска църква, Свети Архангел Михаил, тъй като до този момент, а и след това, гърците така и така не позволяват някой храм православен да бъде отстъпен за нуждите на българското, за българските духовни нужди. По-късно, през началото на 70-те години, 70-та и 71-та са открити в читалището, ползва се сградата за нуждите на българското ученическо дружество. Самата община също се помещава и взима някои от решения в сградите и през лятото на 78-ма година по време на Берлинския конгрес и след това преговорите за окончателното присъединяване на Варна към българското княжество, тъй като има един-два спорни момента през това лято относно съдбата на града. Руските войски, за да демонстрират, нали, своята съпричастност към българите, влизат в града съвсем тържествено на датата 27 юли и те са именно посрещнати в двора на българското училище. Така че това наистина е сградата, символ на този процес, нали, който във Варна се развива около 18 години, от 1860 до освобождението 78, и в него се събират всички, т.е. всички важни събития. И този документ показва, узаконява, нали, с осъществяването на тази сграда. Всъщност с тази сграда е свързан и втория предмет, който анонсирахте, че ще ни покажете. А той е в съседната зала. Да, там за нея трябва да се преместим, но около училищната сграда маркира изливането на фундамента, върху който ще стъпи целият възрожденски процес в нашия град. То втория предмет вече представя спомена за освобождението на града и наставането на една нова епоха, тази на след освобожденска Варна. И така, вторият артефакт, ще се убедите, приятели, също е изключително интересен. Той се намира в залата, която е посветена на революционното движение. Това е, ако кажем така, финалната зала в Музея на Възраждането. В нея приключва обиколката на посетителите. Но да не разваляме така изненадите, господин Хубанов ще разкаже подробно всъщност за този предмет, който виждате до нас, една табла, която е с много любопитна история. Каква всъщност е тази история? Таблата е интересна с това, най-вече заради нейната гравировка, която е благодарствен текст към руския императорски комисар княз Дондуков Корсаков за освобождението на Варна на 23 октомври 1000. Тоест, са признателни за датата 23 октомври 1878 година и няколко месеца по-късно, когато окончателно руското временно управление напуска града. Една част от делегацията, включително и князът, правят това през Варна и варненската общественост решава да изработи тази табла, която да им, най-вероятно да им е първоначално планът е бил да им бъде подарена в знак на спомен и благодарност. Самата табла е доста интересна, класическа табла, но с богата окраса от фурални мотиви по ръбовете, а вътре има също, тук са гроздове и листа, а вътре са други растения. За съжаление, едната дръжка е отчупена още на времето, но това не пречи на цялостния вид, който е доста приятен и интересен. А съществената част е в това правоъгълно каре по средата, което съдържа преди малко преразказания текст на руски. Споменахте 27 юли. На дата, която всички варници знаят като освобождението на града. За таблата надписа е през дата през октомври. Всъщност, какво се е случило, защо, нали, не е оригиналната дата юлия, а всъщност е октомврийска? Точно така. Това е един любопитен въпрос, който не засяга пряко само Варна, но като цяло е част от общата тема за окончателното освобождаване на българските земи. Както може би повечето хора знаят от историята, Варна, както Шумен, Руси и Силистра, тези крепости, които образуват прословутия четириъгълник, физически не са превзети от руснаците. Веднага след подписването на примирието, те успяват да окупират Руси и Силистра, но за Шумен и Варна османците решават, че ще ги предадат, след като
се постигне едно международно признание на ситуацията, т.е. самата тяхна идея, че няма да признаят Сан-Стефанския договор, докато това не стане на една международна конференция, и казва, че ще предадат Варна и Шумен, след като великите сили, ако великите сили решат така, въпреки че самите руснаци на както и в Сан-Стефанска България, така и в Одринското примирие, град Варна е част от бъдещата възстановената или тази, която ще се възстановите първа, българска държава. А при това положение цялото лято преминава в едни мъчителни спорове между руснаците и османците за предаването във Варна. Берлинския конгрес приключва, както знаем, не много успешно за руснаците. За нас също българското землище е разделено, но за град Варна положителното е, че в крайна сметка великите сили се застъпват за това града да бъде част от княжеството, но тъй като първоначално пък руснаците и османците имат една договорка да се използва пристанището Варненското от османска страна за евакуацията и на Шумен, нещата се забавят от тази гледна точка, че първо османците ще освободят Шумен и чак след като освободят Шумен ще започнат да освобождават и град Варна, което от тяхна страна умишлено пък се забавя многократно, за да могат да се възползват от всякакви такси, тъй като митницата все още е под османски контрол, т.е. приходите влизат в османската хазна. Имаме данни, че се събират данъци и всякакви други такси от околните села за години напред, т.е. за една-две години напред местните управници. Допълнително вече самата османска власт не преди е била много стрикна в това отношение, но вече съвсем е демотивирана да следи за някакъв ред и контрол, което пък довежда до много произволи, включително някои завършвали с трагичен край. Една такава случка дори е описана от тогавашния учител във Варна Димитър Станчев за един българин, който е прибит до смърт и е докаран в една каруца в двора на училището, как споменахме, там е и църквата, за да бъде опят. И тази случка явно е толкова ярка и трагична, че дори по това време дори едва 6-годишния Антон Страшимиров я запомни и по-късно я споменава и описва в своите разкази. В цялата тази ситуация, за да могат руснаците все пак да покажат пред българската общественост, че не са се отказали от максимално скорошното освобождаване на Варна, влизат на 27 юли в града, но тази дата не е случайно избрана. Това е рождения ден на тогавашната императрица, втората съпруга на Александър II. И цели символично да бъде освободен града, да бъде една телеграма по-късно генерал Столипин изпраща до царското императорско семейство, че нали, в тяхна чест града е освободен, но това влизане е предварително оговорено с руската администрация в града. Руснаците е оговорено с османската, влизат за няколко части в града, посрещнати са съвсем тържествено в двора на българското училище, като вдъхновение за тази от тази случка. По-късно нашия бивш колега и реставратор Петър Бранев рисува тази картина, която е над таблата, посрещането на руските войски в Варна, но по-късно същия ден русите напускат Варна и като се изключи правото да окупират една част малка от крепостната стена и да разположат в близост свои войски, в самата Варна не се променя абсолютно нищо от административна гледна точка. Това нещо се случва чак на датата 23 октомври, когато съвсем вече една идея по-официално влизат руските войски пред сградата на тогавашния куна, която горе-долу се е намирала около днешния архив, е произнесена една тържествена реч от османска страна, в която най-общо казано се благодари на българските жители, на варненските жители за тяхното вероподаничество на султана. Пожелаем се всичко най-добро, свалено е османското знаме и Варна официално е провъзгласена за освободена и присъединена към княжество България. Тъй като по стара нали, славянска и християнска традиция се посрещат гостите с хляб и сол. Това го има документирано по спомените, се е случило и на 27 юли. Много е вероятно да се е случило и на 23 октомври. Със сигурност се случва половин година по-късно, на 3 март 1879 година. Тук искам само да уточня, че датите са по старците от този 3 март, за който говорим, не е днешния, е 12-13 дена по-късно. Т.е. все още освобождението е на 19 февруари. И това събитие е свързано с напускането на руската
управа от българските земи, тъй като срока на временното руско управление вече приключва и тъй като Варненското пристанище е най-добре разработеното, от тук с параход за Одеса е трябвало да напуснат княз Дундуков Корсаков, както и главнокомандващия руските войски, които по това време са все още в България, генерал Тотлебен. За варненци това е едно изключително голямо събитие, тъй като ще има шанс да изпратят последните така видни лица от освобождението. Знаем, че Тотлебен е герой от Плевенската обсада, княз Дундуков Корсаков регулира възстановяването или по-скоро създаването на съвременната българска държава. И в град Варна още няколко дни преди това започват подготовката за тържества, свързано именно с тази визита и най-вероятно именно за тези тържества е изработена тази табла. По спомене на тогавашни участници в това събитие, един от които е видният варненски общественик и по-късно кмет Кръстю Мирски, както и руския вице-консул в града Лисевич, височайщите гости руските са посрещнати в града именно с хляб и сол, но на табла, която е специално гравирана за случая. Тя е поднесена от един от участниците в управителния съвет на града Сава Доброплодни, видния български възрожденски общественик и педагог. И самите те коментират и надписа на таблата. Любопитна подробност, която така представлява интерес за нас е не бихме казали толкова разминаване, колкото следното. Навсякъде в тези спомени се говори с благодарствен надпис към негово високопревъзходителство, което обаче когато се вчетем по-внимателно, виждаме, че това е обращението, което нашите варненци използват към генерал Тотлебен, докато към княз Дундуков Корсаков насякъде се обръщат с негово сиятелство, което отговаря на тогавашната аристократична иерархия и се получава този случай, че се получава този проблем, да го наречем в кавички, че насякъде се говори за табла, която е с благодарствен надпис към негово високопревъзходителство, но реално таблата, която имаме е адресирана до княз Дундуков Корсаков, което реално на този етап повдига, т.е. предоставя две възможности. Едната е, че може би са били изработени два подноса, един за Тотлебен и един за княз Корсаков, като в момента разполагаме само с този, а не е изключено и просто самите свидетели на тези събития по една или друга причина превъзбуда от цялото това посрещане или може би ако са си писали малко по-късно спомените, да е настъпило някакво объркване чисто в титулатурата на личностите, което в крайна сметка не е чак от такова значение, защото предмета много ясно и категорично показва отношението и най-вече благодарността на тогавашната варненска общественост към техните реално освободители. И за щастие посетителите могат да видят таблата, както виждате всъщност, скъпи приятели, съвсем отблизо, да погледнат надписа тук, който е в средата и да се докоснат до това минало на Варна, което всъщност е основополагащо, защото от този момент нататък България и Варна като част от нея сами градят своята съдба. И така, приятели, това бяха само няколко от многото и интересни истории от Музея на Възраждането, които избрахме да ви представим този път. За да научите повече, може да посетите музея на място. Вярвам, ще ви бъде изключително интересно. До следващия път в Варна, познатата и непозната, морска столица на България.